Мъжете в черно са обвити в мистерия фигури, които често се свързват с странни и необясними случаи, най-често свързани с свидетели на НЛО. Те се появяват внезапно, представят се като представители на тайни организации и имат за цел да заглушат свидетели или изследователи. Дали са част от правителствена операция, или са преки слуги на извънземните. Мъжете в черно общуват само с два типа хора, такива, които твърдят, че са видели НЛО, и такива, които изследват НЛО. Те се представят като част от тайна организация, понякога дори показвайки бяла карта с надпис «Сигурност». В някои случаи те се обръщат един към друг с пореден номер вместо с име. Те заплашват хората, за да ги накарат да мълчат за срещите си с НЛО или за своите изследвания. Можете да ги мислите като чистачи на извънземната вселена. Това са два от най-ужасяващите доклади за срещи с мъжете в черно. Първият регистриран случай с мъжете в черно е от юни 1947 година и е свързан с Харалд Дал. Дал бил на лодката си в залива Пюджет Саунд, когато твърди, че е видял 6 огромни обекта с форма на диск в небето. Един от обектите се разпаднал, разпръсквайки отломки, които убили кучето му и наранили сина му. Дал направил снимки на отломките, но по-късно заявил, че снимките били замъглени от мъж в черно, който го предупредил да не говори за инцидента. Следващият случай е на Робърт Ричардсън от 1967 година. Ричардсън съобщава, че се сблъскал с НЛО, докато шофирал през нощта в Толедо, Охайо. При удара обектът изчезнал. Ричардсън взел малко парче метал, което вярвал, че е от НЛО-то, и го занесъл у дома. Седмица по-късно Ричардсън разказва, че бил посетен от двама мъже в черно. Те поискали парчето метал от мястото на инцидента, но когато Ричардсън им обяснил, че го е предал за изследвания, те го заплашили: ако искаш жена ти да остане толкова красива, колкото е сега, по-добре върни метала. След това Ричардсън никога повече не чул за тях и все още няма представа как се разбрали за метала. Ако искате още истории за извънземни, коментирайте видеото.